Ние не можем да вземем някой, който ви в момента нямате фирма, нямате Amazon Seller аккаунт, нямате банкова сметка, нямате нищо направено и казвате, искаме да работим с сам. Да, обаче вашата част, за да започнете работа с него, е да имате регистрирана фирма, да имате регистриран Amazon Seller аккаунт, да имате карта с пари, да сте горе-долу запознати с един дропшипинг процес и тогава да почнете да му ползвате услугите. И нещо много важно, аз искам да ви споделя пак екран, за да ви покажа нещо. Това е един американски сервис, който предлага същото, което предлагаме и ние. И един техен нов клиент, когато започва работа, освен че им дава половината от печалбата, нов клиент с нов магазин, те искат от него, за да му работят, въобще да започнат работа, $5000, които са еднократна такса. Регистрацията на акаунт в Amazon, Seller, Central не е никак лесна. Това не е eBay. И лошото е, че хората, които промотират такъв тип бизнес, понеже продават курсове за Amazon, много често казват, а то тук влизаш, регистрираш се и си готов. Amazon от 1-2 месеца насам правят на всички акаунти и видеоинтервюта. Тоест, не е само да се регистрираш акаунта. Трябва да можеш да говориш, да се чуеш с тях, да им предоставиш документите, понякога искат utility bill и някакви допълнителни документи, които ти ако си в България и те ти поискат utility bill, как ще вземеш сметка за вода? То няма как да стане. Така че не е толкова просто това цялото нещо. Целта на тази консултация е да видим какви са възможностите за работа директно с приятелят ти сам, с който работите отдавна, да работим английската фирма с човека и евентуално да започнем процедурата по откриване на нова фирма в щатите и там да работим с човека. Гледахме курсовете, минахме ги обученията и сега миналата седмица, когато пусна това видео с как е възможно да ползваме услугите на момчето от Индия, решихме директно да минем на този вариант. Ясно е как това е бързият начин за развитие на дропшипинг бизнес. Не е толкова бърз този начин. И тъй като ето вие не сте единствените, които мислят, че това е бърз и лесен начин, аз искам да ви обясня всъщност за какво става дума, как се случва стъпка по стъпка. Сега ще отворя файла, който ми изпратихте и ще го обсъдим стъпка по стъпка. В английския канал съм качил информация конкретна, като говорим с един от нашите клиенти, който тогава не беше клиент и му отговорих на всички въпроси, които имаш. Ще отговоря и на вас поетапно. Вашия първи въпрос е доста конкретен, коя консултантска фирма да използваме за регистрация на фирма. Да. Супер. Фирмата, която на вас ви трябва, изпращам ви линк в скайпа, за да се отворите бизнеса в Америка, е Inkplan. Много пъти съм показвал като фирма какво прави и как точно да си направите регистрацията, но сега специално за вас ще си споделя екрана. Виждате ли ми екрана? Да. Влизате Incorporation в International US Company Formation, избирате Delaware. Моята фирма е в Delaware, всъщност всичко, което регистрираме е в Delaware и аз препоръчвам на повечето хора, даже на почти всички, ако няма да наемат служители, да ползват средния план, защото средния план има forwarding адрес, най-ниския план няма, ви така или иначе трябва да си го купите, трябва да си купите изкарване на EIN номера и като съберете 275 плюс 95 плюс 200, ще се окаже, че плащате повече отколкото да платите делукса с всичките му неща. И поради тая причина, освен че ще стане и по-бързо при делукса, най-добрият вариант е да се вземете една фирма в Delaware, която да бъде LLC, която да бъде за $500. От тук може да се я купите, може да се чуете с тях, като моят съвет е да се чуете с Caroline. Кажете, че сте от обучението от нула до успех, че сте говорили с Цветан Радушев, там ме знаят като Витан. И те ще ви помогнат да си откриете фирмата в Америка без никакъв проблем. Това е първата стъпка. Така, кой щат да регистрираме, вече ви отговорих. Да. Така, нужна ли е някаква регистрация във всеки щат, за да продаваме в Америка? Няма нужда от регистрация във всеки щат. Те имат много закони. Ако оборота в определен щат в Америка е много голям, ще ви накарат да си направите допълнителна документация, ще ви дадат такси екзем, ще плащате допълнителни такси, но това са неща свързани с закона и аз не коментирам неща с закона, както и счетоводни неща, защото моята работа не е да съм счетоводител или адвокат и поради тая причина, за да не подведа някой, не коментирам такива въпроси никога.
Тоест не мога да ви кажа в кой щат, на какъв оборот, какъв е прага и какви пари ще плащате. Още повече, ако не сте почнали. Коя фирма да използваме за счетоводство? Вие искате да наемите счетоводна фирма, която да ви движи дейността? Така ли да го разбирам? В България всяка фирма е със счетоводна фирма, която прави счетоводяването и плащането на данъците към държавата. Така, в Америка влизаш в интернет, пишеш 1040 NR IRS декларация или си коя, отваряш декларацията за тая година, да речем. Ако си non-residential, попълваш ето това, това е декларацията ти и си плащаш данъка. Това е в Америка. Ако искаш, можеш да се наемеш някой да ти вземе примерно $400 и да ти го попълне. Аз съм ползвал много специалисти, едните, които не съм сигурен дали това нещо ще го направят, но преди години сме звъняли на тая компания, TaxJar, и те могат да ти направят консултация за всяко едно нещо, което искаш. Те имат и tax advisory, и партнери, и адвокати, и така нататък. Освен TaxJar има и много други сервиси, които могат да ти осчетоводяват и Амазона и така нататък, всичко. Може да се консултираш тия хора, те са наясно с целия процес. Но лично аз си подавам сам документите, както сме оказали в семинара от 2020. Говоря за всички фирми в щат, в щатите как се правят нещата, бизнес лицензите, освен бизнес лицензите, декларациите, как се смятат данъците, те са в таблична форма и така нататък и така нататък. Тоест тези неща всеки може да си ги направи сам. Ако искате, може, разбира се, да си платите някой да ви ги направи. Скъпо е и аз не виждам никакъв смисъл. При положение, че декларацията я видяхте за каква смешна декларация става дума. Тя е елементарна. Попълваш, взел съм толкова пари, изхарчил съм толкова. Няма нищо общо с счетоводството в България, което ако си поделя се, няма как да си го правиш сам. Така, колко струва счетоводството, не знам. Не съм ползвал такава услуга, чувал съм, че е скъпо. Какви данъци плащаме? Данъци са в табличен вид, между 8 и 11% на годишна база върху нетната печалба, като за разходи минават много неща. Някои хора твърдят, че ако си от България и с американска фирма не дължиш данъци и не плащат данъци. Други хора твърдят, че плащаш данъци, обаче има до 50% признати разходи и си пишат купих си гориво, купих си каквото си искам там. Минават всякакви фактури, там няма ДДС-та, така че данъците, които се плащат според таблица, която се вижда пак от сайта на IRS. Мога да ви изпратя после линк, тъй като не я знам наизуст. Аз си попълвам декларацията, тая година ще я подам някъде към средата на февруари или края на февруари, тъй като в момента, когато напиша 1040NR, обаче 22-а година, най-вероятно няма да има за тая година данъчна декларация готова, да. Я да видим, до 21-а година има реално. Тоест, нямаме декларация, за да я попълним и не съм си хора да си ги смятам нещата. В табличка са, отколко до колко. Това мисля, че сме го показали на семинара, но мога да изпратя линк. Счетоводство за всеки щат не се прави. Там, където е направена фирмата, там се плащат и данъците в съответния щат. Как се плащат данъците? И за тях мога да ви изпратя линк. Има агенти. Скоро установих, че моите данъци от миналата година не са отчетени. Наложи се да се свържа с агента. Те имат офис в Европа, във Франция. Изкарвах и попълвах тук едни декларации, едни писма, защото IRS-а не е получил парите, които съм пратил. Това се случва. Много е кофти, като стане така. Трябва да звъниш в IRS. Много често дигат след 5-6-7 часа, някой път звъниш по 3-4 дни. Те са не знам колко души на 50 милиона фирми. Как стават нещата, нямам идея, но добре, че хората, които ползваме за да платим данъците си, той е сервис, аз мога да ви го изпратя, той е за Delaware, който ползвам, те са няколко, имат и право на избор, те са застъпиха и казаха, ние ще оправим нещата, само дайте ни тук на коя дата сте платил, те си имат там всички останали документи. Погледнаха, казаха, грешката е от наша страна. Така, форвардинг адрес на фирмата го имате в плана Deluxe, може би го видяхте, той е който беше в Delaware-ския. Ще отворя просто някакъв щат. Имате форвардинг, струва $275. Всеки път, когато получите писмо в Инкплан, те ви го сканират и ви го пращат до България. Като, както виждате, в другите щати е по-скъпо. Ето, в Делавер е $100, 199, в Алабама, ако отидем, тук става 500. Ето. Как откриваме бизнес нов акаунт? Какъв бизнес нов акаунт и къде? За да можем да разплащаме покупките, които правим. Регистрирате си един бизнес TransferWise на фирмата и с TransferWise оттам нататък работите. Може да се направите. Има много варианти за виртуална банка. Да, отскоро и Revolut имат бизнес в Америка. Аз имам бизнес европейски техен. Едни бели карти са такива. Тук имам една такава, ще покажа. Това е Mercury.
Това е американската банка, едната, която ползвам. Имам Citibank, имам много варианти, така изглежда Revoluta. Това е бизнес Revolut, само че този европейски отскоро имат американски. Аз съм се записал в един списък да изчакам. Но за сега може да се направите TransferWise, работи безупречно с Amazon. Документите, които трябва да получите, те са ETIN номер и EIN номер. Тоест, когато вие си направите в InkPlan нещата, те ще ви зададат ето този EIN номер за работа, който е. И после трябва да си попълните и да си направите ETIN номера, попълва се пак един формуляр, изпраща се с червен паспорт до Америка или се минава през посолството, ако не искате да си пратите червения паспорт. И оттам след 6 месеца ви издават данъчен номер, който е за чужденци. Който е Social Security номер, но той е за чужденци. Изпращам ви в скайпа линк към хора, които изкарват такъв номер. Свързвате се с тях, казвате, че искате ETIN номер в Америка и те ви изкарват всичко. Мисля, че струваше 4-500 долара тая услуга. Като те попълват декларациите, те правят всичко. Вие само трябва да им предоставите документацията. Даже е по-евтино. ETIN номера е 245. Но не се подвеждайте, че форма Company е 179, защото тук няма forwarding адрес, тук няма EIN номер, няма нищо и като почнете да ги плащате допълнително, може и 1000 долара да ви струва. Защото виждам, че и те отварят фирми. Отново съм аз. Може би забелязвате, че каналът вече има бутон Join. Ако желаете да ме подкрепите или да подкрепите Академията, можете да се присъедините от тук в YouTube или от страницата на Академията от нула до успех, като в замяна ще получите достъп до допълнителни материали, които ще ви научат на повече за това как да печелите пари онлайн. Ако оценявате това, което правя, можете да харесате видеото или да се абонирате за канала. По този начин ще ми помогнете да достигна до максимално много хора, които желаят да работят и печелят пари онлайн. Банковия акаунт ви казах, TransferWise, документи. Документите, те InkPlan ще ви изпратят една папка нагледно, в която ще ви дадат всичките документи. Може да си купите и скъпия план, където папката ще ви бъде по-готина. Един момент само. Да ви покажа. Когато се направите американска фирма, те ви пращат е такъв договор за agent. Не знам дали го виждате добре на камерата. Да. И ви изпращат една камара с много документи от тях, които идват по този начин и ви изпращат сертификат за formation на тази фирма. Ето едната моята американската фирма. Как изглежда сертификат за formation. И това ви го изпращат от InkPlan и оттам нататък всеки документ, който пристигне на вашия forwarding адрес, те ви го препращат в България, в пликчето, както пристига, като преди това го отварят и ви го сканират, за да стане по-бързо. Ако е нещо, което изисква 3-дневен отговор. Как може да се възползвате от контакт в Америка, нямам никаква идея. Всеки сам си прави нещата. Аз до сега имам партньор, с който работя, но до сега нито един приятел не ми е свършил някаква работа. Той няма и как да свърши, тя Америка е доста голяма. И ако му кажа, отиди тук до Делавера да подиреш една декларация, той трябва да пропътува, може и самолет да трябва да вземе. Абсолютно не виждам причина да ангажирате хора, които няма да ви правят бизнеса. Ако са ви партньори, да, но иначе напредите си нещата сами. Каква таблица за история на продажбите, данни за продажби, клиенти, продавачи. Такава таблица съм публикувал в YouTube канала на английски език, където качих едно видео, един час консултация скоро с едно от момчета, които почна да работи с нас. Това е една обикновена екселска таблица, където пишем колко пари сме получили от продажбата, колко пари сме платили, колко е таксата в Amazon и колко печалба остава. Тая таблица може да я видите в YouTube канала, като изгледайте това видео, то е един час, за да отговорите, да си отговорите на много въпроси. Ако искате конкретно да ви пратя такава табличка, просто ми пишете тук в Skype или на имейл, ще ви изпратя. Какъв акаунт като ви спрат? Нищо не е уточнено. Тук за Amazon ли говорим, за банков акаунт ли? За Amazon. Да си отворите нов акаунт на старата фирма няма как да стане. Акаунта се отваря, когато работим ние с такъв акаунт, с адвокати, които попълват документи и като го спрат два или три пъти този акаунт, накрая му казват, този акаунт вече не може да се използва за FBM, може да се използва само за FBA. И оттам нататък, вие като хора, които правят бизнес, имате два варианта. Или да направите нова фирма, с наново да започнете да продавате,
или да почнете да използвате Amazon FBA като услуга. Това също може да го правите. Риска е по-малък, т.е. няма как да ви спрат от Amazon, но пък имате стока, която трябва да плащате предварително, да стои на склад, да я плащате складовите разноски всеки месец, продавате или не, да пускате реклама към тая стока, тъй като листинга ще бъде ваш. И имате много ангажименти допълнителни през FBA. Може да си купите и някакъв стилт акаунт на ваша отговорност и да продавате с него. Много хора го правят, купуват си един Amazon на чуждо име, няма фирма, няма нищо, продават. Това е нещо, което много хора правят. Аз не мога да кажа кой как да работи. Не съм нито данъчен инспектор, нито нападжия. Ако искате да работите с чужд акаунт, направете такъв и работете. Но аз не мога да ви кажа, ако ви спрат от Amazon, как да си отворите нов акаунт на същата фирма, защото най-вероятно няма да стане. Amazon ви пазят данните и ще ви блокират и това ще бъде. Но кога ще стане това и дали ще ви блокират и дали ще можем да го отворим, това са едни неща, които никой не може да отговори на тях. Първо, ние не знаем дали ще възпрат и кога ще възпрат, за да кажа как ще го отворите и кога. Но ползваме един сервис американски, който попълва APIL и в 99% от случаите първите три пъти, като го затворят, го отварят. Колко струва такъв стелт акаунт? Той всеки ги продава на различна цена, може да струва 500, може и 2000 долара. Но никой не знае дали ще ви го дадат изобщо. Вие го плащате там на един човек, той дали ще ви го даде, Бог знае. Добре, сега целта е, която реално преследваме, колко е верна целта, е вече друг въпрос. Да ползваме услугите на сам на индиеца. Ние не можем да вземем някой, който ви в момента нямате фирма, нямате Amazon Seller акаунт, нямате банкова сметка, нямате нищо направено. И казвате, искаме да работим с сам. Да, обаче вашата част, за да започнете работа с него, е да имате регистрирана фирма, да имате регистрирана Amazon Seller акаунт, да имате карта с пари, да сте горе-долу запознати с един дропшипинг процес и тогава да почнете да му ползвате услугите. И нещо много важно, аз искам да ви споделя пак екран, за да ви покажа нещо. Това е един американски сервис, който предлага същото, което предлагаме и ние. И един техен нов клиент, когато започва работа, освен че им дава половината от печалбата, нов клиент с нов магазин, те искат от него, за да му работят, въобще да започнат работа, 5000 долара, които са еднократна такса. Спрат ли го акаунта на втория ден, на първия ден, след 3 месеца, няма значение, изкарал, не изкарал пари, те му взимат 5000 долара. Ако иска да взима 70%, няма проблем, плаща 10 000 долара и ги взима. Ако иска да взима всичко след третия месец, плаща 20 000 долара и след третия месец тогава му дава достъп до акаунта. Сега, защо тия хора имат 5000 долара такса, за да започнете същото? Ами защото ви започвате с нов акаунт, което означава, че те няма да вземат никакви пари 2-3 месеца от този акаунт. Което означава, че те трябва да работят безплатно, за да могат да пуснат първите стоки, да го конфигурират да и така нататък. Другото, което е, те имат ли някаква гаранция, че някой ще им плати след 2 месеца? Че те могат да развият акаунта, вие да кажете махам си достъпа и да останете с продуктите и с развития акаунт, без те да са получили нито един лев. Вариант е да платим за разработката на акаунта. Точно така. Затова ето така работи един американски сервис, който ние нямаме такава входна такса в момента и ни прибираме на хората по 5000 долара, за да им кажем добър ден. Обаче ние не взимаме нови акаунти. Т.е. аз не мога да се ангажирам да правя акаунт, защото сега вие нямате нищо и дори да регистрирате фирмата и да си отворите банкова сметка и да си направите Amazon акаунт, то той ще е с нулев рейтинг и това нещо, за да тръгне, ще отнеме време. Т.е. ние нямаме ресурса да взимаме хора, при положение, че имаме достатъчно клиенти с развити магазини, да взимаме хора, които имат нулев магазин. И моя съвет към вас е, напрейте се всичко и тогава да ги говорим тези неща, вече когато имате нещо, което е готово и работи. Т.е. имате Amazon Seller Central, имате банкова сметка, всичко е вързано, всичко е верифицирано и тогава да се чуем да говорим. Регистрацията на акаунт в Amazon Seller Central не е никак лесна, това не е eBay. И лошото е, че хората, които промотират такъв тип бизнес, понеже продават курсове за Amazon, много често казват, а то тук влизаш, регистрираш се и си готов. Amazon от 1-2 месеца насам правят на всички акаунти и видеоинтервюта. Тоест не е само да се регистрираш акаунта, трябва да можеш да говориш. Да се чуеш с тях, да им предоставиш документите, понякога искат utility bill и някакви допълнителни документи, които ти ако си в България и те ти поискат utility bill, как ще вземеш сметка за вода? То няма как да стане. Така че не е толкова просто това цялото нещо и затова никой не иска да го прави безплатно, аз пък изобщо не искам да го правя, защото нямам физическото време да се наспя, не да се занимавам да правя нови амазони. Затова сме почнали услугата само с амазони, които са стари,
И ако вземем някой нов, той е по изключение и то вече го взимаме от едно ниво нататък. Т.е. от ниво, в което той има всичко. Тъй като, нали, си казваш, са почни, ама те не ми отговарят от Инкплан. После, ама те не ми правят данъчен номер. После, ама тя банката ние верифицирахме, върнаха ми, че не става. И поради тая причина ви казвам, нали, прозрачно така стоят нещата, затова никой не се хваща. Може да ползвате този сервис, само че ще ви струва $5000 да им кажете добър ден. А пък какво ще направят, не знам. Не съм ги ползвал, давам ги само за пример. Не ги знам кои са тия хора дори. Какво дали обслужва сам? Значи сам, когато гледате видеото на английски, аз ще ви кажа, той прави всичко. След като вие му предоставите нужния акаунт, оттам нататък ангажимент нямате. Вашата работа, вашето задължение е всеки ден да се погледнете сутринта колко пари трябва да платите, да си изпратите парите, които са от вашата карта, защото тя е вашата карта, ние не ви вземаме парите, към персонала, който обслужва поръчките, съответно получавате една фактура и това е. Сега ще ви изпратя как изглежда една кореспонденция всяка сутрин. Тази от преди 2 дни. Просто примерно, напращам ви я по Skype. Ето как изглежда. Сутринта клиента пише: сам искаш да ти пратя пари, сам му праща инвойс. Клиента плаща инвойса и ние обслужваме поръчките. Така изглежда. Има ти 5 минути работа сутринта. Той затова и сервиса се казва Amazon Automation. Нали? Вие правите вашата част и после всичко друго се случва само. То затова се и плаща. Какво повече от регистрирана фирма? Ниво на английски $10,000. $10,000 е минимума, за да правите някакъв бизнес в Амазон, тъй като оборотите са големи, парите, които пристигат от Амазон, пристигат след около 14-15 дни. И ви за тия 15 дни, ако правите по $500-600 оборот на ден, тия $10,000 са ви, даже може и да не ви стигнат. А за под $500-600 на ден изобщо не се заслужава да говорим, защото това са 5 продажби. То няма никакъв смисъл да правим всичката тая галимация и да продаваме по един продукт на ден и да се разделяме по 10 лева. 10 хиляди долара са написани, защото ти ги каза. Да, това е минимума. А затова казвам, защо са 10 хиляди. Да кажем, вие може да почнете с 1000 и за $1000 нещата ще звучат ето така. Ние трябва да направим $1000 за 15 дни, 16-17 оборот, като го разпръстим са колко идва там. На 17 идва по $50 на ден, което ние нямаме такива продукти. Една ще почват от $100. То няма смисъл. Въпросът е по-скоро да кажеш колко са нужни. Излишно е да обясняваш. От 10 000 надолу не може. Нагоре може, но когато вече се натрупа рейтинг. И отделно, понеже клиента си плаща за услугата, когато изкараме пари, взимаме едно капаро, което е $1000, което е в случай, че клиента реши на края на месеца да не си плаща. И така, когато обема се увеличи, капарото става повече. Защото, да кажем ти, ако правиш $3000 на ден, то ти дължиш на офиса по $150 на ден и за един месец ще имаш да даваш 5000, пък ако си дал 1000 капаро, отива негативно. Ясно, може да почнеш 1000, след време го преговаряме, примерно след 5 месеца, ако нещата вървят добре, аз ти казвам, ти вече правиш $3000 печалба на месец, така че оставиме още 2 капаро. Това е. Трудности, сам отговаря бавно, много хора са, много работа имат. Комуникация с него нямате, имате таблица, гледате си таблицата, гледате си поръчките, гледате си продажбите, пишете си и му плащате сутрин. Някои му оставят, вече имаме няколко човека, които са му оставили. С американците работим директно, т.е. ние си имаме там вариант, в който тие дават всичко и ние правим всичко. С българите няма такъв вариант, защото сме в България, защото няма как да плащаме с вашата дебитна карта. Затова ви си пращате парите всяка сутрин, но някои хора, които са от България по-сериозни, вече са. Работят на принципа, аз плащам да кажем $5000, като баланса стане 0, пак плащам, защото не им се занимава всяка сутрин. Никой не им обслужва поръчки, докато не получим пари. Тоест, вашата работа е да му пратите пари, с които да ви купи стоката. Парите са без проблем. Проблемите са 1001. Може Амазон да ви блокират за дропшипинг, може саплайера да не ни изпрати стоките на време, може клиента да е крив, може конкуренцията да влезе и да ви напише едно съобщение. Или пък да ви купи 10 продукта, да ви остави негативни ревюта. Това е бизнес. Няма гаранция. Щом сте във фирма и правите бизнес, знаете за какво става дума. Конкуренцията не е много честна. Има постоянни проблеми. 1001 са проблемите. Мога да изброявам проблеми до вечерта, докато мръкне. Е някаква работа, всеки бизнес е с някакви проблеми. Разбира се, особено високо рискови бизнеси, в които почваш ти с $10,000 днеска и за 15 дена е изкарваш примерно чисто от тези 10 000, 1500, нали, то няма много такива бизнеси по света. А пък ако нищо не стане, пък тези 10 000 са с твоите, т.е. ти не ги инвестираш предварително, те стоят сметката ти. Така че това е
високо рисков бизнес от към гледна точка на това, че могат да го спрат от Амазон. Най-честите проблеми, които се случват, са, че някой е пропуснал някой поръчка да я въведе в таблицата, или пък доставчика не е пратил нещо, или някой си купил нещо от Амазон и после решава, че не го иска. И тези неща ги оправя офиса общо взето. За частта от работа казахме, сам прави всичко, буквално всичко, след като вече имате акаунт. Така. Английски фирми, ние в момента, ние взехме няколко такива, но аз в момента не искам да взимам повече английски акаунти в Amazon. Т.е. ви с английската фирма, ако се направите американски и се работите, няма проблеми, но в Англия аз не искам, защото там марджа е малък и не се струва цялата галимация. От техническа гледна точка ви е нужен компютър, който да може да отвори екселска таблица. Не ви трябват някакви невероятни машини, вие няма да изстрелвате сувалки. Трябва да може да се комуникирате по Skype. Т.е. с който говорим, най-вероятно ще ви свърши работа. И тук има въпрос за фактурите, обаче искам да ми поясните какво означава как да правим легални фактури. Някакъв контакт, някаква информация. Възможност за информация, да, как да направим легални фактури. Може би хора, връзки, контакти, които предоставят такива. Легални фактури може... за къде? То въпроса, една фактура, но тя какво означава легална фактура? Аз мога да ви издам днеска фактура. Давайте ми данните и ви пускам, нали? Но каква фактура ви трябва? Ха, те е инвойс, ли? То това те не са легални. Това са едни сервиси китайски, които предоставят на хората възможността да им направят на Photoshop някакви документи, които минават за Amazon и за eBay. Пълно е в интернет с такива хора, които правят такива фактури, но те не са легални, те са по-скоро нелегални фактури. Минават пред eBay, да речем, но пред Amazon няма да минат, защото Amazon, когато, да кажем, виза да продавате тая мишка в Amazon, трябва да тая мишка да можете да я купите. И те преди да почнете да я продавате, ви казват дайте фактурата, че имате налична, обаче вие ще я дропшипвате и въобще я нямате. Трябва да имате как да им изпратите на тия хора документ, че сте купили 100 броя от този продукт. Това няма как да е легален документ. Обаче ако вие фалшифицирате документа, им кажете ето ви тук една фактура, някаква там на Photoshop, те от своя страна много често се обаждат до продавача в случая, до търговеца, от който взимате тия продукти. И каза, добър ден, тая фирма купила ли тия 100 продукта от вас? Защото те имат право да се обарят, а пък търговеца по принцип може да им дари такава информация и да каже не. И тогава блокират акаунти. Тоест ако почнете сами да го правите този бизнес и искате да продавате, трябва да може да си отключите категорията. Проверяват. Това нещо го прави в момента, когато се налага, го правят офиса в Индия. Те там не знам точно как правят документите, но документите после минават. Но тия документи в никакъв случай не са легални. Легални са, когато наистина фирма някаква ви издала. Иначе това не е точно легален документ, това е по-скоро фалшива фактура. Но тъй като аз не се занимавам с фалшификация, те си знаят там тяхната работа и си го правят. Аз за моите неща, които ги продавам, си имам фактури. Добре, сега казваш в Англия е малък маржа и там не си заслужава да работим. Така ли? Правилно трябва да разбери. Може да направите английска фирма и да продавате в Amazon в Америка с нея. Вие можете и с българска да продавате. Аз не мога да реша вместо вас как да се делегирате в бизнеса. Ви в България ще плащате тук данъци, в Америка там. В Англия ще имате проблеми с английските неща, които са. Насякъде има възможност, аз имам фирма и в България, и в Англия, и в Америка. Не ми пречи да имам 5 фирми, нали? Въпросът е, че мога с всяка една да извършвам търговска дейност. Каква е разликата? Разликите са 1001. Законодателствата, данъците, банките, с които са работи, верификациите, които са минават. Лично за мен най-правилният начин да се направи американски бизнес в Америка с, да кажем, дропшипинг в Амазон, е да има човек американска фирма. Както ако правиш бизнес в България, сега ако ви искате фактура в България от купувате си обучението ми, няма да е редно да ви издам фактура от американската фирма. То това е, ако някой иска фактура или пък ето аз решавам да работя с EZP в България и те ми казват ми, трябва да имате българска фирма, което е логично. Ако искам да се открия българска банкова сметка, пак ми трябва българска фирма, пак е логично. Отивам в, да кажем, Raiffeisen Bank и казвам, аз съм с щатска фирма, гарантирам, че никой няма да ми направи. Как е излишно да работим с английската фирма в Америка? То няма да е излишно, просто ще направите TransferWise с сметка в долари и ще я ползвате в Америка. Ясно, когато някой... Добре. В Англия ще направите фирма за 3 дена, пък в Америка ще ви отнеме половин година. Фирмата е готова принципно в Англия. Ами да, ако бяхте почнали в Америка да я правите, щеш да е готова до година, като се платите първите данъци. Защото няма да имате един номер без да си платите данъците, а пък не може да платите данъци без да имате оборот. Или този сервис, дето ви го пратих, евентуално може да измислят нещо.
не знам точно как минава там, изкарват някаква фактура за плащане и после оттам изпращат документите до IRS-а и ви издават ИТИН, ама пак ще отиде половин година. ИТИН номера отива 5-6 месеца, откато има пандемия. Тоест аз казвам на всички английска фирма, защото става за 2 дни. Това е разликата, първата разлика, фундаменталната, че ако иска човек да изкарва пари тая година от този бизнес, сега сме януари месец, той трябва, ако го прави с американска фирма, до края на лятото е вързан. Най-добрия случай. В Англия става за 2 дни. Всеки сам решава. Това е услуга, която вчера дойде един колега от Варна, който прави услуга отваряне и верификация на Амазон, който взима 4 цифрена сума само за да направи един акаунт в Амазон, ако има всичко. Той може да съдейства от А до Я, фирмата му работи с големи клиенти, производители, работят с FBA и той казва, аз Амазон акаунт за под 2000 лева, изобщо вика, не почвам вика да ги консултирам как да си го отворят. Даже. Защото процесът е дълъг, нещата не са много лесни и всички си мислят, че става с магическа пръчка. А сега, каквото и да ви кажа за 1 час или за 2 часа, вие после като тръгнете да го правите, ще видите, че когато аз регистрирах Амазон акаунта си миналата година последния, нямаше видео интервю, вече има видео интервю. Сега какво ще въпитат, аз не знам, защото аз не съм го минал този процес. След 2 седмици може да искат документи, които днеска не ги искат. Може ли да изпратиш списъка с нещата, които да са готови, за да може да работим с сам? Амазон Север Централ, банкова сметка и това е. И пари да има в сметката. Дали тая банкова сметка ще бъде на английска фирма, на щатска или на българска, няма никакво значение. Важното е да имате Amazon Seller Central активен и сметка с пари. Дали фирмата е ваша, пак не ме интересува. Ние за да продаваме, трябва да имаме отворен marketplace. Добре, Amazon Seller Account, казваш как е трудно, това е трудната част, така ли? И то за някой, който не знае какво прави, всичко е трудно. Нали сега, ако вие не сте се отваряли фирма в Америка или не сте подавали данъчна декларация, аз съм сигурен, че няма да ви е лесно. Вие не знаете откъде да я вземете, какво да напишете, как да я попълните, къде да я изпратите. И са почват едни седмици, месеци работа, той затова един счетоводител там взима $300 на час. Казва добър ден, гледа си часовника и след 60 минути, ако не сте задали правилните въпроси, натиска хикса и се отива. Не знам дали сте го гледали в семинара Гилмил, беше дал $500 да му попълнят една декларация. На която декларация се попълва едно реч. Обаче като не знаеш какво да напишеш, трудно е. Затова аз не нося отговорност, не мога да ви кажа напредите се този документ, тук или тая фирма там. Нито съм английски, нито съм американски граждани, нито пък съм юрист. Аз си плащам за тези услуги, които не разбирам, четава формите и когато си попълня сам, да кажем, декларацията данъчната, се подписвам сам под нея, не питам Геомил, Гео сега ако ме губят, нали, да се чувства той виновен, така правилно ли? Попълвам се и се нося отговорност за нея, защото аз, ако не съм сигурен, ще се допитам до специалист. Това е правилното, когато се прави бизнес. Нали, може да се наемите счетоводител, аз обаче не знам как ще ви излезе сметката. Нали, то, ако взима 3-4-5 хиляди годишно долара, нали, аз затова съветвам хората, приедите си фирми в Америка, ама трябва да може да си подарете поне декларацията. Ти имате една декларация, видяхте, тя е елементарна. Две странички, попълваш ги, подаваш ги. Ясно, ясно, как е елементарно. Добре, добре. Добър ден, господин Радушев. Здрасти. Ще започна с последния допълнителен въпрос. В един от клиповете споменахте за Amazon Kindle, че е опция как може да помогне в процеса за по-бързо издаване на ИТИН номер. Аз ви дадах сервис, който ги прави тия номера и струва $245 и те ви издават всичко. Ако искате да си го правите сам, сами в случая, като група, която работи, можете да влезете да се регистрирате в Kindle, да си попълните заявка, за да станете търговец там и като ви издадат първата фактура, с тая фактура и с декларацията да си зарете да изпратите до IRS-а. Общо взето ще се свършите сами работата, която биха я направили от този ИТИН сервис, който ви изпратих. Добре, благодаря. Но как става сега, не мога да ви кажа стъпка по стъпка какво се попълва в тая декларация, тъй като аз тази декларация не съм я попълвал сам. Когато съм си издавал ИТИН номерата. Да, но да. Тя е такава, като тази същата ЕНАР, която ви показах, пак е с отметки, трябва да не се обърка отметката, защото ако объркате отметката, вие ще изпратите едно писмо до Америка, до IRS-а с DHL, струва над $100 в момента, поскъпнаха доста. Вие ще платите $100 за една пратка, която след 3 месеца ще ви върнат едно писмо, в което ще пише, че не е попълнена правилно.
и ще трябва пак да я попълват или да... Тъй като аз съм имал такива проблеми, въпреки че не съм си попълвал понякога сам документите, въпреки че специалист ми ги е попълвал, имал съм проблем, в който изпращам такова писмо, от което ми връщат, че има грешка, нещо трябва да се допише или да се смени или нещо се противоречи в него. Имаш 3 дена срок да го оправиш. За 3 дена в България ти като го получиш в петък, нямаш никакъв шанс да го попълниш, да го изпратиш и то да стигне до IRS-а за 3 дни. Нямаш такъв срок, примерно един месец, както е в България. Затова се внимава и аз ви предлагам да използвате готовата услуга, за да не се занимавате с неща, които не знаете как да ги направите. Да. Добре, благодаря. Следващия въпрос е какъв вид фирма да открием? LLC или LTD? LLC със сигурност, въпреки че някои хора се откриват LTD-та, аз не знам защо. Казват, че корпоративният данък бил по-малък, нямам представа. Аз работя само с LLC, но вие може да си проверите сами за себе си, тъй като има и промени в законодателството. И двете фирми вършат работа. Кой телефон оператор да ползваме в Америка и към кой план да се включим? Споменахте за Dingtone. Да, аз ползвам Dingtone от много години. Те са виртуални, за $5 се взимате един номер от тях и се работите. А план някакъв специален има ли? Те нямат план, те са с кредит, като ваучер са. Те са много ефтини, последно като смятах 2 или 3 стотинки на минута беше. Добре, супер. Могат да ви търсят на него, може да си го инсталирате на телефона и като ви звънят от IRS-а, като ви изпращат SMS-и, ви си ги получавате. Амазоните ми ги са верифицирани с него, всичко работи с него. Добре. Другия въпрос, какъв е редът и колко струва, ако решим да закрием американската си фирма? Не съм закривал и в България не е лесно. Пробайте да закриете фирма по DRS. В България предполагаме по-трудно, бяхте споменали, че по-развитите общества, да. Готовата услуга ми предлага forwarding сервис, email сервис, agency и така нататък. Тоест те ми предлагат всичко, което ми трябва, плащам си и правя бизнес. Ако някой само в България го има това, някой сам да прави всичко, нали? Декларацията си я подавам сам, защото не виждам смисъл някой да ми взема $5000 на година, за да погледне баланса от 3 сметки и да го напише на едно лище. Просто не виждам смисъл. Добре. Преди да излезе ITIN номера на фирмата, каква е възможността да купим готов разработен акаунт, с който да работим? Възможно ли? Може, ама той няма да е ваш. Той ще бъде на някакво чуждо лице. Тоест може да си купите стелт акаунт и да не си правите изобщо фирма. Тоест ваше... Вие като нарушавате закона, аз както пак да кажа, не съм нито полицай, нито данъчен. То е като с фирмите. Ако аз ви издам една фактура сега и съм, да кажем, английска компания, пък вие сте в България, някой може ли да ви каже, ама вашата фактура не е валидна? Вие нямате отношение, вие не сте данъчен. Вие получавате фактурата, има плащане, има фактура, за вас това е изрядно, нали? Вие няма как да знаете фирмата от другата страна какво прави. По същия начин и с стелтовите. Вие купувате един стелт, някой го е верифицирал, продал го и дали плаща той данъци, дали е реално лице, дали работи в Амазон и лъжи. Това са едни неща, които за мен това е измама, но не мога да кажа на хората, ами няма да правиш измами. Нали? Това е като да ви кажа, днеска не дейте да пиете, ако ще карате. Изобщо не искаме да нарушавам закона. Ами по законния начин, в този бизнес, където целият свят прави нарушения, не знам как стават нещата. За мен всичко е законно, защото вие когато ми плащате комисионната, аз ще ви пусна фактура и със сигурност ще си платя данъка. Това съм сигурен, че го направя. Не мога да живея без да си плащам таксите. Обаче вие, нали, като хора, които организират бизнес, дали ще плащате данъка, си е ваша работа. Нали? За мен е важно аз да си пусна документа и да си платя данъка. Разбира се, да. Така че аз ви казвам за стелтовите като опция. Обаче лично аз нямам стелт, не бих си купил стелт, но пък бих работил, ако някой ми предостави такъв, той ми го предоставя да продавам, аз продавам и реално аз не извършвам злоупотреба, че продавам и купувам стока. То си е стандартна търговия. Да, да. Това е законния начин, а вие как ще го правите, не знам. Законно. Добре, ние се свързахме с Ивелин, всъщност той е нашия счетоводител към английската фирма. Тъй като още не сме почнали да работим с английската фирма за дропшипинг, затова сега излязоха въпроси. Исках да питам, кое е по-добре според вас, да почнем първо с личен акаунт и после да преминем към бизнес акаунта или директно да започнем с бизнес акаунт? Какъв личен акаунт? С физическо лице, дали е възможно да започне като физическо лице и после плавно да прелее като... фирма. Къде е? На кой маркетплейс? В Амазон ли? В Амазон и eBay. Тази връзка. А вие говорите за съвсем друг модел. В eBay да продавате като физическо лице. Да, да. Аз не съм много сигурен, че в Англия в момента физическо лице от България може въобще да направи някакъв дропшипинг стандартен.
Не от България. Аз имам шофьорска книжка, имам и английски адрес. Започна като английско физическо лице. Каква е причината да имате английска фирма, а пък да работите от физическо лице? Не мога да разбера. Някои от клиповете споменахте, че това е по-добро. А, това е за онези други хора, които искат да правят бизнес без бизнес, и им казвам, ако искат само да видят дали ще стане работата, да направят 5 продажби без да имат фирма. Ама това нещо последната година е много трудно, защото те почти веднага искат VAT номер и всичко приключва. Направете си направо фирмен акаунт, като имате фирма, аз не виждам причината да го правите от физическо лице. Добре, добре, благодаря. А има ли сервис като сам в Англия или сам обслужва и английски фирми с бизнес в Англия? И мисля, че споменахте нещо за това. Той е само с Amazon работи. Той в момента дропшипинг в eBay, ако някой го вземе за customer support там, да отговарят на клиенти, да проверяват дали пратките са пристигнали, но това трябва вие да го правите като цяло, да делегирате. Добре, благодаря. А възможно ли да се предоставят готови темплейти за повтарящи се ситуации в някои от клиповете в безплатните, мисля, че курсове споменахте, че и Павел, и Борис имаха такива готови темплейти и таблички. Може ли да ползвам? Може ли да ни изпратите и темплейти и таблички? Ние не ги ли говорим тогава на семинара или те не се виждат просто? Точно за безплатните, ако говорим, безплатните са преди 3 години, 4. Да, от 2018. Ще погледна, ако са тук презентациите, ще ги изпратя всичките. Ще ви изпратя всички презентации на, може би те са над 200, където сме ходили и сме правили някакви събития. А даже сега, докато говорим, ще погледна в Google Drive да видя дали мога да съдействам с това. Супер, супер, благодаря. За тракерите много въпросителни излизат, въпреки че не са задължителни, как да генерираме английски тракери, ако не ги искат с тракербот ли или има някакъв друг. Тракербота е добър вариант, който аз много отдавна не продавам в Англия. Нямам там акаунт и не ползвам такива тракинги. Не мога да кажа със сигурност, но тракербота е супер като вариант. Да, защото в един от клиповете споменахте, че не сте искали, обаче пък един от напредналите курсисти беше споменал, че вече ги искат и така. Нужни ли са тракери изобщо, ако правим бизнес в Англия? Не. Не, добре, чудесно. А в Amazon искат, в eBay не искат. Нали? Пак зависи къде, защото ние много ги смесваме нещата. Вие не сте почнали, задавате ми едновременно въпроси за едното и за другото.